остров Света Анастасия. Някога е бил само парче вулканична скала в Бургаския залив. Но вълните, вековете и хората са го заредили по особен начин. С вяра, с надежда, с молитва, с легенди, с желание за свобода и с нов живот. И с различни имена. Островът се издига на 12 метра над вълните, на площ от 9 декара. Той е на 6 км от Бургас. Четвъртият по големина град в България. Град, където всяка година кацат над 2 милиона туристи и където живеят 230 хиляди души. Град, който смесва привкуса на богато минало, съвременна динамика, морска сол, гостоприемство и удоволствие от движението. Бургас разказва за вяра, традиции, обичаи. Разказва за истории и съдби от преди векове, за наследеното от школите по гранчарство и стъклопис, за местни плетива и шевици, за уникални ритуали, за багри и светлосенки, за български икони от 14 до 19 век. Археологическият музей пази предмети от праисторически селища около Бургас, спомени за древни тракийски светилища и артефакти, свързани с тракийското и елинското корабоплаване, с средновековни крепости и пристанища. Природното богатство на бургаските влажни зони и Странджа планина е представено в Природонаучния музей. Централните улици пренасят минувачите в архитектурния свят на 19 и 20 век. С къщите, кафенетата, спокойствието. И с любимото място за срещи, кулата с градския часовник. Усещането за море е навсякъде. В магазинчетата, ресторантите, галериите. По улица Богориди, която води до морската градина. Място, създадено и култивирано преди повече от век. Място с особена притегателна сила за хора от всякакви националности и възрасти. На метри от автобусните спирки, велосипедните станции за колела под наем, алеите за разходка и сянката на дърветата, брегът се спуска към градския плаж. Тук досегът с морската вода е непосредствен, а пясъчната ивица предлага слънце, прохлада, игри, отдих. Мостикът, спечелил справо приза за символ на Бургас. Път над водата, който се отдалечава от брега. Обновен и укрепен, той носи обещания за пътешествие. По-далеч, навътре в залива, към онази част от него, която е скъпа на всеки местен жител и бързо привлича вниманието на всеки турист. Островът. До него се стига с корабче, което през активния сезон изпълнява 4 курса всеки ден.
Нарекли са го Света Анастасия. После се е казвал Болшевик. Сега отново носи името на светицата. Известен е и само като Острова, защото е особен. Притежава свой чар и древно излъчване. Не е просто част от пейзажа, а нещо, без което бургаският пейзаж не може. Нещо, което трябва да бъде видяно отблизо. Здравата скала е вкопана в залива от незапомнени времена. Мястото носи отпечатъка на вълните, под които са напластени останки от античността и ранното средновековие. От епохата на древногръцката колонизация и от римски времена. Света Анастасия е единствения български остров с църква Възкресение Господне. Тя е част от средновековен манастир, опожаряван и възстановяван на няколко пъти. Хората са вярвали и вярват, че Света Анастасия непрестанно пази светата обител. На гръцки наричат светицата и фармаколитрия, т.е. лечителка. Вярата в нея е родила и легендата за вкаменения пиратски кораб, който всеки посетител на острова може да види. Разказват, че тази скала се е появила през средновековието, когато кавказски пирати нападнали острова. Монасите от манастира помолили за помощ иконата на Света Анастасия и станало чудо. Корабът на нападателите, заедно с самите тях, се вкаменил. Той се превърнал в твърда скала, която и до днес пази малкия остров от силните вълни. Историческите данни за острова се смесват с разкази за заровено съкровище и тайни подземия. Тези истории са забулени в мистерия, но съвсем реална светлина над целия остров и водите край него хвърля фарат. През 1889 той е бил монтиран на 40-метров железен стълб от френска компания. През 1912 в северната част на Света Анастасия са положени основите на новия фар, който направлява корабите и до днес. Сградите на острова носят спомена и за историческите събития от миналия век. През 1923 манастирът е превърнат в затвор за 132 комунисти и земеделци. Впоследствие те са прехвърлени в бургаския полицейски участък. Но след атентата в Софийската църква Света Неделя през 1925 тук отново са затворени 90 души. 43 от тях успяват да избягат с две гребни лодки до сушата и да се скрият в Странджа планина. През 1945 година името на острова е променено. Политиката казва тежката си дума и го нарича Болшевик. Название, с което го помнят цели поколения. През 1990 името Света Анастасия е възстановено. Изминават обаче още години, преди мястото да се събуди за нов живот. Днес остров Света Анастасия възкръсва за пореден път, запазил вярата, историята, приключението, поезията, усещането за познато и непознато. Островът вече е по-достъпен за жителите и гостите на Бургас и по-гостоприемен. Морската обител предлага интересни разходки, докосване до миналото, вкусни и здравословни рибни ястия, приготвени по бургаски рецепти, мед, напитки, билки,
биопродукти и козметика от традиционната лекарна. Островът предлага и онова, което все повече липсва на сушата – безвремие, съзерцание, почивка, потапяне в чистите води на залива, пречистване на сетивата. За онези, които искат да останат по-дълго, има и малка хотелска част за нощувка, плюс възможност за посрещане на един незабравим морски изгрев. Островът е тук от незапомнени времена. Той неуморно разказва своите истории и легенди. При всяко посещение изглежда същия, но и по-различен. Това кара посетителите да си тръгнат с усещането, че непременно трябва да дойдат пак, за да открият още нещо, останало скрито при предишното плаване до Света Анастасия. Филмът е осъществен в рамките на проекта Културно-историческото наследство на остров Света Анастасия и град Бургас. Атрактивна и конкурентно способна туристическа дестинация. Оперативна програма Регионално развитие.